Вътрешен ресурс, що е то и къде да го намерим? Това е гатанка. Здравейте, скъпи приятели! Здравейте и вие, с които тук в YouTube все още не се познаваме. Аз съм Десислава Славова и всички вие сте добре дошли в моя канал. Има два вида ресурси – вътрешни и външни. Вътрешните ни ресурси са нашето здраве, както физическото ни, така и психическото. Нашите умения, нашите интелектуални способности, позитивното ни мислене, опита, духовността, самоконтрола, самочувствието. Към външните ресурси спадат изкуственият интелект, информационните източници, парите и много други. Двата вида ресурси са до толкова свързани, че колкото повече вътрешни ресурси притежаваме, толкова броят на външните нараства. Важно е да зареждаме качествено нашите вътрешни ресурси. Зарядната станция на всеки един от нас е различна. За някои тя е четене на книги, медитации, качествен сън, ходене на планина, на море, екстремни спортове, излизане навън, почивки, спа. Всички тези места, емоции, преживявания зареждат вътрешните ни ресурси. В своето ежедневие ние по-рядко се замисляме за това, което имаме и това, което можем. По-често се фокусираме върху нещата, които нямаме и тяхната липса. Това възпрепятства и нашата мобилизация. Важно е да можем да си направим инвентаризация на вътрешните ни ресурси, защото именно те са нашите инструменти. Добре би било да си отговорим на въпроса, кои ресурси пренебрегваме и има ли такъв ресурс, който ни липсва и също така какво би било, ако той е на лице. Моят съвет към вас е да помислите на това какви са вашите вътрешни ресурси, как бихте могли да ги заредите, да си набавяте нови такива и да избягвате всичко, което изчерпва вашите ресурси. Отговорът на гатанката, която ви зададох в началото на видеото, а именно, що е то вътрешен ресурс, се крие вътре в самите вас. И не забравяйте, зареждането на вътрешните ви ресурси зависи изцяло и само от вас. До скоро!